И какво става, хора? Днес ще снимаме видео на Rivals с Марти, с Ради. Не сме снимали от много време. Момчета, може да кажете здравейте. Здрасти. Здравей! Абонирайте се за Martis Pro 005 Да. и очаквайте нови видеа. И днес ще цъкаме 3 в 3 на Rivals. И не е имало... Колко време не е имало видео на Rivals, па ще погледна и на едитинга може би ще сложа от колко време. Мисля, то последно качвахме видео на Rivals, ама от тогава просто не съм качал, защото не ми се качваш. Лека почивка си взех за лятото. Лека почивка. Не е. Аз голяма. Ти огромна. И хора, дървото се завърна, нали? Супер. Вече ще почваме да имаме повече клипове на дървото. Също да кажа, че сменихме версията на 1.21.9. И нали, искаме нови плеери. Така че, ако някой от вас джуйне, може да си правите тайни бази, каквото искате. Да, вече има шопак, шали. Ама само кучета, които имат неймта. Да, точно, не трябва да убивате кучета. Защото мен само баннаха. По принцип сега не си баннат, но не може да влезеш. Да. Да не казваме причината. Също пишете, ако искате канал Дървото SMP. Да, вярно е. Аз днеска си YouTube канал. Аз дана си го мислех. Тия много спамат! Спамари, бе! Бе, не ме спомня. Аз си цъкам Only Knife. Аз не. Аз не, защото много спамат. Хора, между другото вече имам Butterfly и карабит. Не знам как ми се... И ако искате видеа на Rivals в моя канал, пишете. Да. И съм задобрял от миналия път, от миналото видео. Да. Много. Хората се чудят защо съм от друг акаунт. Просто пича. То не може да им каже. Ради Switch вече цъкал PlayStation, не цъкал телефон и си направи нов акаунт. Защото той вече има всички оръжия, той е някой левел. Последното видео не знам кой левел беше. Бях 20 и някой тогава, когато ми се разстартира това. Акаунта. Да. Не си направи нов акаунт, той има всички оръжия. Аз му казах да не си имам, а след това, както той ще прецени, то не е. Вижте какъв скин мъртвенячето има, много е хубав. Мисля, той е и рядък скин. По-скоро рад. Рядък. Не бе, мъртвен. Да бе, ама е рад. Да, рап, аз го наричам скин, брат, не знам що. Един рун да ни взема тея. Ако мислите, че сме слаби и знаете някой нов трик, който може да ни научите, може да пишете в коментарите какво знаете. Ако искате, може да цъкате с нас, нали? Проблема е, че аз нещо не мога да качвам, не мога да качвам стримове, иначе бих искал. Може да направим, например, някакъв канал за стримове, но не съм сигурен. Кажете, искате ли видео на Nice in the Forest или на някакви такива други подобни? Да.
че Грола Гарбър замря. Така че. Много. То не ти... Ако искате мое... къде си. Да. Направим Roblox поредица, играем игри, които вие искате. Например, може да цъкаме Volleyball Legends. То не е много популярна тази игра. Да, но е също популярна. Чак много не ама. Майко, аз играл седмица и вече съм 51 лева. О, Глоузи, това е клин. Чай да го погледна. Аз да си ги отворя ли моите? Мале, това много ме кефи. Сега за видео, който ще ги отворя. Чай, че си направи карамата. Давай, отваряй. Първо, за ножката. Това е мое, това е на Радослав. Да, за ножката и... Ау, това е много яко. Твоите тегава, но моите е по-клин, брат. Много е яко. Това много ме кефи. Така, имам още един такъв. И... По-скоро не беше. О! Това е яко. Два от двойката. Това е яко. Това аз го имам на кросбол. Това не е зле, това може. Имам още два нормални. Къде ви е радушките? Това не е зле. Аз не ползвам спорея. Да, не трябва да се отворя. Чай я да отворя. Много супер. Така купихме някакви къси боксчета. Чай сега да направим. Това не е зле. Аз го имам на iPhone. Така Холограмна ножица. Защо, брат? Защо ми се падат най-яките скинчета? Чай ви ме наскайте да вие как ще му седи Дарк. Damn, actually, ще го отцъкам. 4 капсули. Холограмата. Окей, не е зле. И последното. Имам пластика, но сами ще цъка... Ще цъка глози. Аз тя не ги отварям. На клипа му ми се види, че има. Аре, и вече да взема. Да. Аз си отворих всичко, сега трябва да събирам наново. Другото. Коба. Трябва да направя 5 кило. За да получа финишър пак. Абе, то не знаеш ли, че отключих на Асалта от не PlayStation, от PlayStation Gold на Асалта. Да бе, Only Knife, все си мислех, че ще е Big Arena. Yes. Аз пак ще го цъкам. И аз ще го цъкам, ама с други уреди. Actually, ме... Я ми виж това, Асалта. При мен е без скин. Нали видях опен, даже на... Мен, да. Да. Nice out. Да, нека цъкаме като техния лук. Я им играй катана. Бах ти идиота, бе. Какво, бе? Това го заглуши. Защо? Да не те страйкна. Да не те... Няма споко. Пич, не знае, че си цъка с тъп ауто. Да, бе. Има и катанка. Катанка. Що пък не? Да, верно, що пък. Право е, Мартина.
Его лоши. Лоши от това. Те са с кросбол и снайпери. В смисъл, по-добре им да им влизаме с това. С AR. Да, той пича Не. пикна. Аре, Първи. ай 40. Найс. Аре, верно на този мап ще са катана, брат, защото катана, слушай сега, вижте ми лута. Аре, бе! Снайпер, револвер, катана и... може би... Лашкар. Перфектно. Демон, той е скрит. Брат, юзнах си катана. За нищо. Айде така. О, да. Този е в тунела. 60. Го изсипах. Този е на спауна. Този е на спауна. Къде бе? Този е на спауна, да знаете. Кой е спално от трите? Нашия. Не го видях. Не бе, не аутоамо бе. Не бе, не аутоамо бе. Тук е включено. Не аутоамо бе, брат, аутоамо Брат, е друго. това изглеждаше много на лоухак, брат. Как го проследих в тунела. Твоите. Да, Не бе, е много на Мартин, лоухак. не аутоамо бе, брат. Ауто ейм или ауто шот едно от двете нещо. Ауто-ейм. Ауто-ейм се казва. Да, защото някой го наричат аутошот, брат. Не, едно и също. Верно. Не, изгасна ми. Ма добре, как? С ауто-ейм. В смисъл. Ауто-ейма, да живее ауто-ейма и пей-то-уина. Верно. Найс. Това го гитна. Да. Тате. Много добър ауто-ейм, брат. Браво е, Мартина. Ето ти го, ето го. Не бе. Не го найсам. Бегай да го най. Да, и то с кемпи. Не, ако ни играят такива аутоими, няма да печелим. Ако да махнат аутоима и да се пусна да видят, че не са нубове. Те си мислят, брат, ние убиваме 87, 51 и 46, те са бахти на убитата. Виж ги, да дойдат без аутоима, да видим дали ще уинат. И да пуснат, например, да пуснат арена, да видим дали ще уинат и на арена и с аутоим и без аутоим. Да, на арена сме ги били. И си говорят. И са приятели. Да. Сено. На тука са. И сега брат с снайпера от някъде кампи. На планината. Ей, това се бях цели. О, мага топаме. Марти е купнат си. Този е зад нас. Не, това е било патка. Искате ли се стегнем, момчета? Айде. И те са скролли.
Да живее ауто има. Давай. Това е за мобитата. Мгм. Айде да ми дойде в реалния живот. Да види какво ще го направя. Като много ми се дъха. Така. И какво бе? И какво? Да. Ауто им. I kill you first, so shooting just a loss. Да, убиват ни. И умрал. Аре, ливай. Не уби такова. Има лайт на Warhorn, си го купам. Аз... Ти върна... Нямаш лайт на Warhorn. Имам Аз... Dark. О, да бе. Оли Найф, те са пълни на обачета, Оли Найф, аз го викам, брат. Only knife, айде. Окей, аре. Абе, срещу не играхме ли вчера? 87. Сколько? 87. Не знам. Аз мисля, че играхме срещу него. What? What? Само ако играеш също оръжие. Гледай ги на убитата как са. Защо не са към бътърфляй, са към кръговите? Защото сигурно си го дал на... На какво? Не, защото си ги смени. Същия май. Поне си кинал. Това беше клин. Радославе, то прилича на... То май е същия скин като на брат му на Радушан. Не. Брат ми не е с такова. Не, той май имаше подобен. Да, имаше. Имаш ли да? Първо на обачката. Пате, ама тази ще ме убие, тази спами много. Защо не може да оцелим, бе? Леле, късно, не само не ми викай. Въй. Лоша ме спами. Ама тия много спамат. Скибиди му. Без двама на един, той и баба му и така. Аз в тетрадката си по музика на първата страница съм написал шкибиди туалетни. Демек, името ми е шкибиди туалетни. Тя ни прави. Радославе, я го прочитай. Какво? Прочети каквото написах. Аре, бе! Аре, моля ти се.
колко се опитвах да дията да найфна и най-накрая успех. Тихо, искам да чуя. На глас ли? Да, споко това не е. Не си ми пратил нищо. Не бе, Сигурно в се е чата на Rivals. А, тесно, започна съм. Не видях какво си написал. Абе, виж чата, бе. Ники, ти ли взе чипка? Та пък как ме спами. Ей, не уби. Написах нупс. Фурио. Ну. Фурио. Също мисля да преместя стримовете. В смисъл. Да ги сменя място, къде се стримват. Са те разбрах. В Twitch. Вярно, по-добре в Twitch. Аз там имам акаунт. Мъртонячето да гето, нали? Са, че го изгавра. Тя ме изгаври мене. Леле, не убито найф на ръбушките. Не мога да бе. Да спамне. Опа, И аз мога така да залягайте. спама. Ходи за гъби. Видя. Ти ги изсипваш. На Roblox главата му набих 100 глава. Браво, Барадуш. GG. Това не е много good game, нищо, че ги... Изсипваш. Нищо. Леле, как ще ми нацепя на глава. Аз ги найфа, бе. Пак ме е тъпо да ги найфа. Те на обачета. Набих и 60. Да, пак е гаври ръбушки. Набих и 60 и бях на малко. Ама, виж Какво как- искаш? Не, бе. Той ти е мой да спамиш. Леле, само ми виж. Ма нямам. А тромбата какво прави? Това е Warhammer. Преди аз... Просто с скин. А? Просто с скин. Мали. Таня я пръсна. Take дело. Вчера като играхме Smash or Pass Battle. Само с Take That. Ще да е яко видео на Smash or Pass. Ама ще го стрепнат, не? Ма верно, че ми го страйка. Може би. Така че не мисля, Аз как не мисля? Как не мисля? Тай е саутуейм. Тай е саутуейм. Няма как така да точно да ме стреля. Ай, играй флашбайн. И флашбайн. Мете ми 2 флашбайн. Айде умирай, ходи за гъби. Ремач. Финишър пака. Йой. Това дейли колко слуша. Финишър пак отварям. Я ви име на тебе мъртонячко ще се. Не бърстай хом. Фурио, я ви им от колко време стримваме. 24 минути. Как стримваш, бе? Качвам много грешка. Записвам. Много бързо минава времето. Кога стана 3? Абе, колко часа? 3, бе. Пишете в чата дали искате видеа на Counter-Strike.
Да, CS. Counter-Strike 2, CS 2. Окей, но ако не се им правят сервърс. Хора, пишете долу в коментарите дали искате сетъп тур. Аз съм му виждал сетъпа. Аз не. Няма да ви... Какво да Няма да ви спомням? спойвам нищо. Сетъп. Перфектен е. Изглежда много добре. Аме много як. Бате, баклумите е перфектно място за найф. В смисъл да? На мен не ми е. За найфове е окей. Той спами помпа. И изпуснах си мишката. Лили! Шоли най... Джипрото замина. Не, базикам се. Шо си спойна мишката, бе? Се та, бе. Този скерно. Мисля, той е G-Pro, ма не се знае бялач. Ами, не се знае модела му. Аре, като няма да е онлайн, това ще игра. Во, ба... Найс, бе, радушки. Ти видя ли какъв джъмп направих? Да, видях. Това май беше бъг. Значи май... Не беше. Защо? Ау, Мартин го уби. Аз просто спама в димката. Пас. Я. Смоук. Димка. Едно и също. Майко, мен ме убиха. Това, хора, може би ще е последната игра. На днешното видео кажете дали искате втора част на Rivals с мартоначите, с радушкито. Пак ще не може да се води втора част, но това беше едно в едно в едно. Това е 3 в 3. Опа! Някой Слапо! смолка. Найс. Ги двамата на слапо. Ники, ти ли за чипса? Ники, ти ли за чипса? Дейм. Добрато. Леле. Ме бомбандират, бе, бате. Аз съм в димката и не знам къде съм. Момче, аз съм... Полеко, бе. Матчпойнт. Кой ще победи? То се знае. Не! Изгасвам! Даже мишката ми ще е във въздуха. Не мога да си пише камера. То парамъшките само по една степен. Няма никой смолка. Предоставително за спешни случаи с бърз трайфъла. Хора, пишете в коментарите дали искате видео на Спайдермен, на бакумите, на... Открих нов глиц. Пишете дали искате на контрабандна полиция. Като в Казахстан, бе. Пишете в коментарите дали иска в моя канал видео на контрабандна полиция. Да. Може и в моя, не се знае. Ако е
добър А- контент. Ако се изтеглиш, Аз съм я изтеглил, бе, лош. Ма мене ме бомбандирате там кампът. Ма те бомбандирал, бе, бат, като в Казахстан. Йобо. Тука Тримата ще сложа някаква снимка на война на Казахстан, брат, как бомбандират. Ще пробвам някакъв мим да адна. В смисъл те, брат, охо, еги. Мартин са. Запътват се натам. Ето ги, аз знам къде са. Ето го беше, поне аз имам дабл джъмп. О, айде! бомбардират! Казахстан, уръжай. Айде, Мартуняче! Моля ти се, Мартине, няма... Не. Ти имаме игра с RPG-та. Завършихме играта с загуба. Си, и това е... Не, аз не мога да кажа. И това ще е от днешното видео. Абонирайте се за канала. Ние бяхме Мартин Негърбоя, Шави 6060 и Радушкито.